Венци! Тихо е там. Венци! Чо? Чуваш ли ме? Кой се обажда? Венци, брат! Ела в Дискорда, моля те, брат. Защо? Ми да се чуи, мой брат, ай стига сега. Кажем, че говорим за него всеки ден и не Вие липсва. само се подигравате с хората. Чусо? Пайдата е никога. Няма да се подиграваме. Няма да се Кой подиграваме. Венци? Няма да се подиграваме, бе, брат. Ай стига, ние бяхме малки тогава и като се видяхме, нали ти го казахме. Вие отвънка ли сте, какво? Не. Не бе, кажи, ние ти казахме няма да имаме повече. Няма да идваме повече, нали ти го казахме, че няма да безпокоим пак. Просто ти звъннах, за да се чуем майна и да помоля да дойдеш да Добре. си говорим. Клиповете седат в YouTube. Аз не знам, че. Ами, добре, ако ги махнем, ще дойдеш ли? Филм вече обещах. Кажи Ами му, вие се подигравате с хората. Аз не знам. кажи му да дойде да ги махнем пред него, брат. И той, значи, Ама вие не можеш да ги махнете. Иво каза, ако нали, да дойдеш да ги махнем пред теб и да видиш, че ги махаме. Венци, Кажи. еми, Иво вика да дойдеш да ги махнем пред теб, да видиш, нали, че наистина ги махаме. Добре, кажи ми за какво да ви дам шанс, при условие, че сме се били. Записали ли сте ма? Не знам с какво, как ще Фер. записали сте ма. Еми, защото всеки заслужава втори шанс. А чува ли ме за какво? Брат, Просто развиваш като- едва се държам да не се разсмея. Кое викаш, Венци? Не съвсем. Стига, бе, брат, ние съжаляваме, ние бяхме малки тогава. Венци, ние пораснахме, бе, брат. Ще видим, пак ще се сбием. Съжалявам. Ама няма, бе, човек, ай стига и ти. Няма да го направим това, бе. Кажи му, това че е преди 4 години, брат. Това е преди 4 години, бе, Венци. То още се помни, че в смисъл, какво да ти кажа? Пичове, губи го, казвай ти какво да му кажа, бе. Че се Кръв се сбихме, кръв. защото го викнахме от Венци. Кажи му, че той не скачи. То това, нали, стана майна, да, прав си, има. Бяхме малки тогава, сега. Гей, че той знае за какво сме се сбили, бе, брат. Тогава ще кажете, ела да се видим. И какво аз трябва да ставам труп, така? Не, абе, ти лут ли си, бе, брат? Как ги мислиш, че неща? Това е абсурд да стане. Еми, Ние ти нямаме за пъпич. Ние дойдохме миналия път да се видим, ние нямаме нищо лошо към тебе. Ако искаш Сега да и били останем, сме, правим били сме мизерия. малки, направили сме някаква простотия майна, нали, с... викате човек, кандидата му има. После го записвате, после го качвате в YouTube. И след всичко това искате човека да ви прости, така? Еми, виж, да, защото, нали, разбирам ти гледна точка, но ние бяхме малки тогава, майна, сега Как пораснахме ще се прави, иначе? и, нали, прав си, но ние сме се променили от тогава, както ти казвам, ние пораснахме, Ще го махнем пред тебе. ще ги махнем, нали, тия Кажи му, че брат ме оплаши. бе. Тихо е. Стига да смила. Не сега, не е добра момента. Правиш. Кое Венци? Да кажем, че е бил той. Кое е това? Кое Венци? Викам да кажем, че Марти е правил който от това. Добре. Добре, хубаво, и го ме потегна. Беше ме стъкал на глава. И с всичко това искате да... Walk it off. Така. Еми, да, Венци, смисъл, не знам какво да ти кажа тук. Извинявам. Ай, помагай ти малко, е педали, майка ви шейба. Помагам, какво искаш? Занимавате. Кое Венци? Не знам, какво ще се занимавате с мен. Какво да му кажа, бе? Извини му се просто, че сме му щупили главата. Предполагам, че Да. си имате по-интересни хора, но Ми, аз не искам Кажи, че да не е съм тъпо. идеал. Венци, брат, виж, на нас ни е супер,
тъпо за това, че стана. Частни номера, не помня. Ай, Венци, на нас не е супер тъпо, че това стана, затова дойдохме да се извиним, нали, на крака дойдохме, да ти кажем, че си осъзнаваме грешката, че вече сме Ние пораснали. помивахме зъб, щяхме да му правим мизерии в тях. Да, ние Венци, ако имахме зъб, щяхме нещо, нали, да направим миналия път, ама виж, никой няма нищо лошо към тебе. Това е повече заплаха, колкото извинение. вече един път се е случило. Как да дам шанс на така? По-скоро 3 пъти. Мютнат съм споко. Еми, Венци, виж, бе, пак ти казвам, ние бяхме малки тогава, майна. Пораснахме. Венци, враснахме. Венци, ела! Хвърли вината върху Марти, защото той тръгна да му се дърви и затова се сбихме. Окей, всеки прав, ама всеки си гледа живота, нали? Да, бе, Венци, така ама ние просто, не знам, искаме да знаем, че сме се оправили, че, как да ти кажа, че ни е изкупена вината един вид. Сега, нали, разбирам те, че, нали, станалото ти е тъпо, брат, но, нали, сега станало, ние вече не сме такива. Не, защото... Свършваме речника, ей, ще го напсувам след малко. Кажи му да оттегли брат му. Че... Кое, Венци? Ами, да идва, че до адрес, да безпокойте на мен, не ми се занимава човек. Смисъл, кажа, че го Не сме идвали с цел да се успокоим. Ние не дойдохме с цел да те безпокоим, брат. Нали, дойдохме да се видим, нали, да те извиним, както и направихме. Знаем, че сме ти правили тъпи работи, затова дойдохме Да. за друго. Знаем, че сме правили тъпи работи, затова дойдохме, защото предположихме, че ако ти звъннем и ти го гледам по телефона, няма да дигнеш. Да, няма да дигна, защото един път частен, а втори път, трети път, то това набира, че. И аз затова взема да ви блокирам номерата, също. Наскоро и го бил. Верно ли? Бе, не вярно, брат си. Стига, бе. На брат ти е звънял. Бил му писал във Фейсбук. Класи. И какво стана? Нищо не е нормално, човек. Ама да не безпокоите близките. Извинявай много, ама... Той защото на Ивака му пука за тебе и нямаш как да се свържем с тебе след... Нали, не искахме да идваме пак. Брат, защо дойдохме иначе? Той не искаше да идваме пак, защото вика, нали, става много и просто реши да пише, нали, на брат ти един вид, да се опитаме да се свържем с тебе. В Дискорда сме обсъждали как да му се извиним. Да. Нямаше да ме качиш, нямаше да ме скандирате името, нямаше да качиш. Не. Крешка човешка. Да се тъпва там, Пичва, кажете какво му кажа, бе, той е много добър. Знае си травмата. На тебе, ако сте беше, щеше да кажа. После да... Кажи му нещо за брат му, кажи го Точно, ревни след малко, бе. че не ни е разбрал. Венци, не, бе, виж са, прав си, майна, наистина щеш да е тъпо. Да, щеш да е тъпо. Кажи ми, не. Кажи ми да или не. Да. Той да е нормален човек. Един път... Да, брат, ма ти не си нормален, теб така твишнаха 3 пъти. Добре, че съм мютнат, майна. Един път... Казвай ти какво да му кажа, Супер пичо, аз освен да го напсувам друго Не име. го чувам. Фак. Мрънка, брат. Добре, бе, Венци, ние, нали, не знам какво да направим, за да се оправим. Това е било преди 4 години. Никога Това повече беше- няма да го направим това нещо, брат. Това беше преди време. Повече това нещо няма да го направим. При време. Ари, отговори го пак. Видиш ли... Представя човек... Виж как си лафахме като се видяхме, брат. Препознават нещо. Отделно... Имам баба, така и така. Венци, майна, виж как си лавихме, като се видяхме. Като доброто старо време, брат. Като доброто старо време. Не. Стига, бе, Венци, стига, бе, Не майна. един път да дойде да види, че нищо няма лошо. Поне един път Да няма да махнем видиш, че... пицата.
няма какво да стане и да махнем клипчетата и, нали, Ей да ме скандират пак. Няма, бе, брат, няма. Нема се, че. Кажи му, Марти, Добре, че сега няма. му обещавам, че няма го псуваме. Венци, ай стига, бе. Не. Не знам какво да му кажа, пичове. Кажи, Ще ми Марти затвори го всеки. няма да... Той Марти го няма, брат. няма кой да те псува. Няма кой да те псува и да те такова. Няма го. Янис, няма ги тия байхуевци. Ама вие казвате, че го няма у Марта или не знам. Аз съм си този тегло. Кажи, не че да не обвиняваме Марти, нали, ама той беше добър. Не, както вие нещите, идва Венци. Кой е Венци? Еми, аз съм се премерил, смисъл... Не ми се занимава с го. То ние няма да правим някакви прости, че нали, дете се занимава с глупости. Ние, нали, искаме да се оправим. Както е сега си говорите, брат. Нищо лошо. Както е сега си говорим, Венци, нали, нищо лошо. Брато Мирам от ще го напсувам с него. Знам, че аз един път се опарих, то... 3 пъти по-скоро. Не, точно, смисъл... Кажи му И това други с... хора, не съм само аз. Кажи му това с боя заради Марто, дед го провокира, нали? Затова стана всичко. Не, не да се занимавам. Брат, ще контрира пак, че му е била пухната главата. Венци е примерно това с боя, нали, Марти заради него стана, защото той провокира всичко тогава. Гледай сега, Гейч, какво ще ми каже. Той ме скандира имат. Аз тук и други. Какво правим сега, Гейч? Аз не бях. Да, разбирам, брат, бяхте малко. Абе, Венци, но тогава бяхме малки човек, нали, Гавим се, това беше мива. лигавихме се, тогава това беше, нали, базика, сори, нали, че е било по Ние твое. всички сега се ебаваме Лес. така, брат. Тебе няма да те ебаваме. Но сега, да, никой няма нещо да базика и да така разчувства зле. Брат, как го лъжим? Сега, ако дойде само един път, ще го напсуваме и всички ще отиди. Имах като адрес, аз адресите не бих знал. И... А ти какво ще прави? Да ме ревела. На път е. Питай го нещо за брат, поне се посмея, бе. Стига, не. Пак ще дигне спок. И... Затвори ми, майка ти дейба.